гарнитура, имаме ли пари? Кавото ти всички са го пожелали. Жега е до теб, жега е до теб, жега е до теб. Като лято в Майами, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед. Казаха, че нещо си недоволен от отзад. Какъв е проблема, господине? Дали това картоф е или са калмари? Извикайте готвача ви, какво сте ми дали? Аз исках гарнитура, поръчах си омари. Това е за буклука, ще хапнете шамари. Тук няма ред, тук няма ред, тук няма ред. Вие тук сте провали. Ние сме провали. Дали това насънне или са кошмари? Донесох ги веднага, каквото са ми дали. Маркирах гарнитура, маркирах и омари. Ще викна аз готвача, писна ми от скандали. Вината не е в мен, вината не е в мен, вината не е в мен. Моля, стига сте ме яли. Ей, Жеко! Яла тук, че един гашник. Дали наред сте вие или сте тъпанари? Готвя без пари, а вас не са ми дали. В джоба ми монети изтъргали. Ела да готвиш ти, котлона да те пари. Тиганът е в мен, тиганът е в мен, тиганът е в мен, а шефът е в Бали. Щом е така, ще направя бомба! Бомба! А жили бом, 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 бом.